За да стане една манджа чудно хубава, си трябва мерак и чалъм. А чалъмът тези пържени кюфтета да станат толкова пухкави и сочни е в месенето на каймата. Тук трябват поне 20 минути стабилно месене на каймата с две ръце, събиране, разтилане на купчинка и отново. След това започваме да бием каймата, така както се бие козунак при месенето. И така около 50 пъти. Щипка сода, за да са пухкави нашите пържени кюфтенца, и след това оставяме каймата да се отпочине 2-3 часа на стайна температура или 5-6 часа в хладилник. И ако все още не съм ви загубила като аудитория, в края на видеото оставям необходимите продукти за приготвяне на тези невероятни пържени кюфтета.